Здравейте! В това видео ще ви обясня как работи вентилатор Pax Norte. Когато го включим, той ще работи постоянно 24 часа, с една много ниска скорост, която се нарича постоянна вентилация. Тъй като ще създава непрекъснато налягане във въздуховода, нямаме нужда от поставяне на възвратна клапа. Когато светнем лампата в банята, вентилаторът ще си вдигне само оборотите и ще работи така по време, по фабрични настройки 15 минути. Когато му изтече времето, отново ще се върне в ниските обороти. А когато влезем да се къпим, има и сензор за влага, вентилаторът ще вдигне още повече своите обороти и ще работи така, докато не евакуира влагата. След това отново ще се върне в ниските обороти. Всички функции, които ви обясних преди малко, могат да бъдат персонализирани за вашата баня, като за целта трябва да свалиме мобилното приложение Pax Connect, да се вържем с вентилатора към него и сме готови да направим промените. Всеки вентилатор има индивидуален пин код. Сега ще ви покажа как да достигнете до него. Изключваме вентилатора, сваляме тялото с електромотора и пин кода е записан на електрическото кръче. За да направим необходимите промени на настройките, трябва да свалим приложението Pax Connect. След като свалим приложението, моля следвайте стъпките, които ще намерите в него. Изберете Norte, пин код и го потвърдете. Изберете име за вашият вентилатор. Имате възможност да изберете две опции за режим на работа на вентилатора. Първата е режим на работа в баня и втората е за пренос на топлина. Когато изберем режим работа в баня, ще ви се появи този екран. За да направим промяна на различните режими и функции на вентилатора, трябва да кликнем в горният десен ъгъл върху зъбното колело. Когато ни се отвори това меню, на практика от него можем да направим абсолютно всички промени, които са: можем да променяме скоростта на перката на вентилатора, чувствителността на сензорите, можем да промениме времетраенето на таймера и да избираме някои от допълнителните функции, като тихи часове. Препоръчително е на всеки 6 месеца този вентилатор да се почиства, тъй като е нормално все пак да се замърси докато работи. Как става това, ще ви покажа в момента. Изключваме от бутончето On-Off. Необходимо е да имаме салфетка или леко навлажнен парцал. Сваляме тялото с електромотора. Почистваме внимателно перките. Почистваме корпуса на вентилатора. Ако е необходимо, почистваме и въздуховода. След това си връщаме тялото с електромотора на място. Включваме го от бутончето и той отново е готов за работа.